Организацията като цяло в Панагюрище е на много добро ниво. От гледна точка треньор, условия, които имаме за работа, развиване на млади футболисти. Има доста млади момчета, които са и местни и се налагат в състава да се развива футбола. Но с тези финанси, които имаме в момента, с тези усилия на треньорския щаб, на управлението на отбора, ние сме взели максимум от това. Ние нямахме информация за ситуацията преди мача. Преди мача всичко беше окей, имаше настроение в отбора, излизахме да играме, за хубава премия играхме. Настроението беше на ниво, тренировъчния процес се води на ниво. От треньора и ръководството не опитаха да показват по абсолютно нищо, че има проблеми в клуба. Всичко това го разбрахме веднага след мача. Ни беше съобщено тази доста неприятна новина. Цел. Аз бях привлечен в Панагюрище, именно от треньора. Аз съм отидох в Панагюрище да помогна на Кириакос. Само и него съм, заради него съм отишъл. Нямам финансови претенции. Все пак всички знаят, че сме с нисък бюджет и таки неща. Просто отидох да помогна на него и на отбора да обиграва младите, покрай по-опитните и да се опитаме да помогнем на този отбор да постигне целите си, влезе с петицата. Може би да нямаме качествата и финансите на отборите, които наистина се борят за петицата, но така по-младите момчета ще добият наистина опит, като играят срещу по-опитни футболисти в тази група. Точно, това е пътя на младите и според мен просто трябва да играят. Трябва да играят и то срещу по-силни тимове, по-опитни тимове, за да трупат чиста игрова практика. То така се изгражда и характер. Така се изгражда най-вече характера. Така добиваш реална представа как да се бориш. Защото повечето младите в нещо време са свикнали да получават прекалено много неща на готово. Докато тук, като идеш срещу по-опитен футболист и си сверяваш часовника, знаеш, че трябва да дадеш повече от себе си, знаеш, че не трябва да подценяваш ситуациите. И по този начин, като играеш повече такива мачове, ти се развиваш. Развиваш се като мислене, развиваш се като характер, като мъж. Все пак трябва да се върви, трябва да има някакъв прогрес. А Кириакос и ръководството на Панагюрище им го дава това на младите. Развиват млади, опитват се да налагат и местни момчета, не като повечето места, почти няма местни футболисти. И изведнъж, ако го прекъсна това нещо, целият този труд, който тези хора се опитват толкова години да направят там, ще отида на кино. Да, той самия господин Георгиев в своето интервю спомена, че едва ли не точно цяла единайсеторка са успели да изградат там последните няколко сезона, което е похвално. Разбира се, иначе... Аз искам да благодаря на тренерския щаб. Виждам, в тях виждам хора, които наистина обичат това, на което вършат. От домакина, като почнеш човека с радост, си върши работата, оправят ти дрехите, подготвени си, отиваш на тренировка, всичко ти е подредено на място. До треньора. Той ти дава вече абсолютно всяка информация готова. Не от типа треньори, които не взимат мнение от футболистите. Винаги се допитва до по-опитните футболисти. До мен се допитва кондиционно всичко окей, ако има нужда нещо по-добри. Винаги се опитва да се развива. Трябва да се даде зелена светлина на тези хора да се развиват. Щом имат желание. Но други са ползите. Младите, развиването и все пак грехота е такъв труд да се хвърли на вятъра. Дано не вземат това решение, дано подкрепят отбора и запазят всичката тази организация, защото наистина бил съм в много отбори, но като организация, като колектив, като сработка между президент, треньор и ръководни органи, които са там, е много добра. Няма забавяне на заплати. Не са високи заплатите, но се дават всичко точно на момента. Не, примерно както бяхме в Рилски спортист, имахме забавяне до 6 месеца, тук го няма това. Премията се взима веднага следващата седмица, а абсолютно всичко, цялата организация е много добре направена. И изведнъж всичко това да се захвърли с лека ръка, според мен не е коректно. Дано да помогнат и дано застанат зад отбора. Това е моето най-голямо желание.